Наско, ти не си ли станал още, бе? Кажи, какво става? Тук на това. На мейла ми вика, че ми е грешна паролата. Вземи да го правиш. Паролата е нещо, да трябва ти да знаеш. Аз откъде да знам? Ти си я правил. Не ми знаеш паролата ли, бе? Добре, оправи го. Не мога ти казах, бе, човек. Кажи ми, аз за какво давам всеки месец пари, бе? За да ми се извадиш програмист, ти не мога да включиш компютъра, бе. Една парола не мога да напишеш. Практически е Не невъзможно. се обяснявай, бе. 100% някой от твоя клас знае. Как е възможно да си такъв мързал? Обясни ми, разбираш ли? Че след 10:30 се разплюл като супал! Като супал! Ти погледни стаята, на нищо не прилича, на нищо не прилича! Тук да се оправи. И помисли как да го оправиш това. Чу ли?